което е дългогодишен партньор и спонсор на нашето училище и което любезно осигури наградите за днешния празник. Прекрасни деца. Как няма децата да са прекрасни, като имат прекрасни родители, прекрасни учители, прекрасни директори, които аз имам честа да познавам и съм работила с тях в продължение на дълги години. Много благодаря за поканата, че съм тук и искам да ви кажа, че от сърце го направих. А от сърце получих и поздравителният адрес от госпожа Йоана Томова, председател на съвета на директорите на издателство Просвета, която обещава и занапред да ви подарява книги, с които да развивате своите знания и да печелите конкурси не само народните будители и аз, ами и следващите конкурси, в които ви поканят да участвате. Бъдете активни, за да бъдете красиви и умни. Който е активен, той работи за себе си и за всички нас. И последните думи на госпожа Томова ще прочита само. Пожелаваме ви да съхраните творческият си дух и ентусиазъм, да следвате добрите педагогически традиции на вашето училище и да въвеждате смело новите технологии в образователният процес. Убедени сме, че заедно ще продължим занапред успешното си партньорство за осигуряване на качествено образование на децата в Обединено училище Пенчо Славейков, град Пловдив. Бъдете здрави и нека всяка следваща година от следващите 60 ви носят повече успехи. Честита годишнина и честит патронен празник и честито прекрасно представяне, деца! Аплодисменти за отбора, представил се достойно състезанието Народните будители и аз. Благодарим за милите думи, благодарим и за наградите, благодарим и на господин Филипов за връчването на наградите. Още веднъж аплодисменти за всички тях. Görüyor. Telefonu salla. Уважаеми гости, учители и ученици, имаме честта да поканим на сцената един изключителен български спортист – Николай Бухалов. Той е декратен олимпийски шампион от игрите в Барселона през 1992 година и е най-успешният състезател по гребане кану. Представя страната ни по целия свят. Днес заема отговорната позиция на заместник-кмет на Пловдив. Моля, нека го приветстваме с аплодисменти, за да награди отбора по футбол на нашето училище. Моля, момчетата от отбора по футбол, отидете за на вашите награди. Това е една част от представителите на отбора по футбол. Другите участват в програмата, така че те ще приемат наградата от името на своите съотборници.